Франклин, какво правиш тук, бе, човек? Абе, какво става тук, бе? What? Аз сменям тревор в някаква дупка, бе. Къде се намираш, бе, Франклин? Какво става? Как е влял там? Какво става тук, бе, човек? Вие видяхте ли? What the fuck? Абе, добре, аз не си гърма, ама как е влял? Просто как е влял тука? Ето я дупката. Не дупката ми, дет се излиза. Ама как е влял това? Това е някаква изоставена такова. Тунел тук, където върват. Това е, не тунел ми яхтата, ето върват говната, пикоча. Шахта ли яхта? Аз пък говоря, бе.